Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Changer1022 и днес правя един урок по Single Player Commands и World Edit. Значи, първи урок, как да сменим подът. Значи, пишете land, така, взимате си бразвата, значи, така, и дясно копче тук примерно и пишете 2 наклон черти set примерно 1 или set 5 set 1 и така, както и да е. Сега ще ви покажа как да построите огромна сграда. Няма да е много огромна моята. Примерно да кажем и така. Натискайте копчето тук и дясно копче тук. Ляво копче там, дясно копче тук. След това 2 наклон черти, Close 5. О, не, нищо не стана, бъркал съм. Така. И тук дясно копче. И правим Close 5. Нещо не става. Така. Объркал съм брадите. Така. Ще ги изхвърля тези бради, ще взема нови. Не знам, що стана така. И да, стана вече. Пишем вау с делата 5. What the fuck? Какво стана, бе? Искам от тук до тук. Да, пишем вау с 5. И ето вашата къщичка е готова. Сега ще ви покажа как да направите покрив. Слагате едно купче тук и едно купче тук. Така. И така. Пишем set 1 примерно. Или set 5. Да, както и да е. Ето стана къщичката. Ще направя пода от лава. Знам, че не виждате. Само да изля навънка, да не ме залее лавата. И пишем да наклоним черти, сето лава. И ето лавата ви е готова. И вижте, там се запала, което иска да става. И така, друго какво е покая. Еми, общо взето, това е всичко. Вече правя клиповете си в HD качество. И ако може се абонирайте за мен в YouTube, да му я качвам по 1-2 часа. И това е, довиждане до следващия клип.